Еми, мисля да запаля колата на клиента и да отида до магазина. Пак имаме колата, мън да се преразходи малко. Никога не го правите това на клиента, колата да карате, ама... Хем да я тестваме сега клиента, ако каже... Що си ми карал колата и как няма да... Опс. Опс. Той няма да забележи много много. Мамо, фара отишъл. Абе, не бе. Абе, май! Ще чупим нещо, ти казвам, ще превъртим. Ще се справим ли като автомеханик в сервиз за автомобили? Здравейте на всички, аз съм Мистер Джакпот и днеска ще разсъкаме играта My Garage. Както знаете, аз обожавам автомобилите, но знанията ми по механичната им част са напълно базови и днеска ще се подложим на тест. Айде да видим дали ще фалираме бизнеса или ще го разширим и дали ще преуспеем като автомеханик. Вие не забравяйте да дадете лайк бутона и пишете ми коментари долу. Харесва ли ви играта? Искате ли да направим една поредичка на нея и разбира се да разсъкаме на стрим? Предполагам, петък на обяд ще играем на стрим тази игра. Преди да започнем обаче искам да благодаря от сърце на хората Божидар Цветков, Динко Минчев, Мирослав Кръстев, Димитър Корудов, Алекс Белев, БГ Тимник и Иван Димитров, които са членове на моя канал. Ева ла пичаги, големи сте. Айде, време е да се мятаме. Ето го нашия гараж, където ще правим ремонтите. Искам да ви кажа, че тая игра я поиграх малко, за да свикнат долу горе малко с контролите поне, защото е малко странна, но играта е супер яка. И ако обичате да се ровите в колите, да разгубявате двигатели, да сменяте полоски, бутала и каквото се сетите по автомобила, това е вашата игра. Така, ето го нашия гараж. Както казах, усрещане е бензостанцията. Стартираме с 10 000 долара. Бизнеса, имаме глад, жажда, живот и така нататък. От бензостанцията може да си купуваме ядене, пиене, водичка, чипс, снакс, вино. Тук има туба с бензин, разбира се, някакви инструменти, шлайфове, електроди, мога да заваряваме акумулатори, кружки, батерии, свещи, помпи и всичко какво ще ни е нужно да правим ремонти. Нататъка имаме всъщност един голям магазин за авточасти, но имаме и каталог в играта за авточасти, където ще мога да си поръчваме нещата, а това е мапа. Имаме цели 4 рали писти, имаме пицария, имаме сметища, откъдето ще си намираме части без пари, даже и коли без пари, които явно ще правим като проект. Отзади е нашото бояджино, където ще поедисваме детайлите, ще заваряме и ще кърпим калнице. Тук имаме кош за ненужните материали. Имаме маркуч, къде ще имаме колите. Гаража е да влезе в офиса. Добре дошли в гаража на Мистер Джакпот. Имаме телефон. Ето го и списъка ни с каталога ни с авточастите за всички марки автомобили. А те са Лари, Мерцедеси, американски хот-родси и разни много неща. Имаме и разбира се тук заявките ни за работа, още няма да поемаме нататък. Мапа, картата, ние сме на този малък остров, живеем. Ей тук живеем, ди. И на малкото островче. Така, разполагаме с подемник, където ще дигаме нашите автомобили. Разполагаме и с разни части, които са разпиляни тук, инструменти из нашия гараж. И ще трябва да ги подредим. Това какво е? Това мисля, че това е за заваряне. А? Да. Това е за заваряне, ще правим за заварки. Ще е доста яко. Това какво е сега? Течно за спирачки. Течно за спирачки. Отверка, някаква интересна отверка. Тук ще оставим, ще редим инструментите от тая страна, а частите от другата. Така че за да ни е удобно да работим, имаме си го шлайфче. Ето тук ще го оставим. Ето го и диска за ъгловото шлайфче. Да си кърпим, както казах, да си режим. Имаме си отверка. И нашия ключ е там някъде. Нашия ключ, който ни е много важен. Ей, с този ключ ще правим основните ремонти. Тъй, че този е много важен ключ и не трябва да го загубваме. Оставяме го тук на земята. Има ли още нещо? Имаме нещо малико тук. Айде него да го сложим. Така. Друго какво имаме? Имаме стенд за гуми, да варим гуми към джанти. Имаме някакви празни барели. Варели. Имаме тук, мисля, че това е за двигател. Да вадим двигателя. Може да се лъжа. Друго. Нямаме. Какво да стане? Я да дигнем тук това, да дигнем това, тая штора да дигнем и аджаба да почнем да ремонтираме. А някой ден ще отидем и до тия джънк ярдове или сметища и се надяваме да намерим някоя чупена кола, която с части да се реставрираме и да се направим собствен проект. Сега е времето да отидем и да вземем първата ни заявка за работа, защото часа е 10.35, а аз само съм подредил тук това и трябва да се работи. Добър ден, аз съм Мистер Джакпот, с какво мога ви помогна? Радиатор ме за колата е много зле. Добре, докарайте колата да видим този радиатор. 229 долара ще взема, ако такова ми има някаква част, която е щупена.
Така че охлаждането на тъз кола, жигулетката ли бе, матко, мой ладичката, ах, каква е хубава, вижте, вижте, какви джанти има, какви хубави джанти има. Дайте, това ще не е първият клиент в историята на клиентите и тези 229 долара трябва да вземем 100 долара от тях и да ги закачим и тук в офиса на перон. Ей, тук в офиса отзад, зад мене на перон, защото това не е първия клиент. Ай да видим, батко, каква бяла кожа, какво нещо, какъв лукс на съветското автомобилостроение. Къде са пали това чудо? Това като такова са пали, като Порше. Отляво. Така, ръчната пускаме. Къде е задната сега? Чай се задна. Днеска ще играем без волан, но ако искате други епизоди, ще играем с волан за по-реалистично, но той волана така иначе няма се ползва много, докато нямаме собствен проект. Тук всичко работи как се трябва, стрелки, мрелки, всичко показва реално, бензин, гориво. Играта е супер симулативна, както казах, за те от вас, които обичат механиката на автомобилите и обичат тая част. Аз много не съм по нея, аз обичам да ползвам автомобилите и да им се наслаждавам, но днеска ще се рови по двигателите. Не знам дали трябва да я дигна с подемника. Тук това дали ще мине? Оп, ще мине малко. Моля да изтърся. Малко трябва на заря да я дам, ама а сега кой да се занимава да я намества. Ей, така те, да се надяваме, че няма да падне от подемника. Вече тя. А, така, я да я дигне малко. Ще падне ли? Малко виси, ама няма нищо. Ей, така да може да работи. Дигай този капак. Той капака пък наобратно. Така, да. Радиатора изглежда пукнат. Вижте даже тук как хвърчи антифриз. Антифриз, беляската хвърчи, така че ще трябва да го... Ще трябва да го махнем. Ай, не така. Свали надолу. Ще трябва да го махнем и да поръчаме нов радиатор за нашата жигулка. Жигула ли е? Лада ли е? Какво е? Не знам. Дай сега. Това ключ е малко странен за работа, ама ще му свикнем. Тук сега трябва да има някакви болчета, които трябва да развим. А, тук е с отверка ли е? Чакай малко! Ей, тук е с отверка. Тук е с отверка. Дай тук. Дай тази отверка. Така. Я да ли сега? Тук ще моля да... А, не, той те са болчета, бе. Същност, аз като ви кам, че е малко странна, вие не ми вярвате. Сега, моля тук. Айде, де. Е, как става номера сега? Как става номера да ги развия? Как става номера да ги развия? А? Така. Така, едното го развихме. Дай сега и другото. То с отвреката се маха предната решетка. Добре. Ой, ой, той се падна баш. Той се падна баш, то с тако. Дайте сега да го вземем, да го видим. Какво е състоянието? Има тук маркучи, които мога да вземем между другото, защото те са здрави маркучи. А пак новия радиатор майдва с цял комплект маркучи. Сега ще видим. Дайте да отидем да поръчаме. Аз ще го нося и така да му видя модела. Така. Модела на това чудо. Е, стой тук. Е, на Лада 14V616D. Добре, дайте да видим такъв радиатор. Може да намерим на Лада. Лад. Engine. Дай да заредим частите от каталога тук да поръчаме. Аутопар. Ето го радиатора. Ето този радиатор не трябва. 63 долара 25 цента. Айде, мой топче. Ого, къде е новото радиатор? Къде е новия радиатор? А, вина, пода сте го хвърляли. Ева. А той е маркучи има ли? Той няма маркучи, трябва да му вземем маркучите да ги соем. Де така, бе? Трябва да вземем маркучите да ги соем. Дайте сега да го оставим тук. Чисто новия радиатор. Да свалим. Ма той същия ли е? Мале, аз май обърках модела. То ми се вижда по-голям някак си. Дали същия? Аз май избързах. То няма планки, он няма планки. Абе, сякаш еднакво изглежда. Я да го въртим. Да, има планки, същия е. Добре. Дайте сега, те маркучи. Дайте този да го обърнем така. Ние сме взели необорудван радиатор, което значи, че трябва да го оборудваме и да му сменим тези далавери, маркучите. Така че, малко е... Абе, дали така са контролите? Много ми е, как да кажа, много ми е трудно да разглавя. Добре, то с от тая страна е, сега как ще го набутаме? А, обратно трябва да е, бе. То трябва да е тук. А, така. Не, бе, малкият трябва да е отгоре. Чай да слоем първо малкия. Нали така? Така. Ай, той е малко наобратно тос. А, верно, големия е тук. Големия е тук, а пак малко е от тук. Че аз съм го обърнал наобратно, викам, защо така не става. Тринк, сега трябва да го стегнем. Така, настягаме. И всичко ще е топец. Само, че трябва да зумна, за да стегна, което е малко интересно. И много ми е бърза мишката, не мога да го оцеля. Оп, така. Всичко е топ. Сега, вече имаме оборудван радиатор, който трябва да можем да го поставяме тук.
Добре, поставяхме го. Той обаче сигурно ще е празен най-вероятно. Сега ще трябва да обезвъздушаваме сигурно на клиента колата, ама... Така, дайте да стягаме тук сега стягите. Так. Не! Ей, ще го изтърва. Оп, леко. Леко. Так. Хайде. Так. И тук. Хайде, дай сега дали ще запали. Първата ни поръчка, първата ни кола. Дайде да влезе вътре, да дадем на контакт, да видим кое е положението с... Бре, мая ме стара. Иска да пада от крика. Така, я да седим сега. Да дадем контакт. Водата. Водата е добре, бе. Аз тръгнах. Чакай малко, на свободна искам да съм, бе. Форсира са добре. Еми, гасим. Гасим и ставаме да отиваме да затваряме тук вратата. Имаме стара дятор. Така, тук всичко. Я да ли пак? Същност, нещо тук да не избочи кочената. Ма то толкова малико двигател, че такова перка, че няма къде да избочи кочената. Да свалим надолу. Добре, тя свалена надолу. Еми, мисля, че се справяхме много добре. Купехме необорудван радиатор, което ще не е по-голяма печалбата. Ай, не така бе. Много е странно, трябва да се намести как искате да стоите на колата. Штринг, да и тогава да седнете. Сега пак я палим. Даваме задна. Търсим задната кари. Е, тук е задната. И лека по лека почваме да изкараме назад. Като отпусне първо ръчната, разбира се, без да навиваме вулана, прав, да не ожулим тук праговите, мраговите, че... Ой. Къде сега трябва да оставя? Сигурно трябва да оставя. Въй, моля да върти го. Няма пауър, няма. Няма пауър. Ето тук ще оставим. Ето тук ще оставим. Ус, да му звъним по телефона клиента да дойде да се я прибере. Нали така? Айде. Всичко е наред. Айде да звъним по телефона, сега да видим дали ще ни даде парите този. О, няма такова, аз ви казах, трябва да допълним. Трябва да вземем такова, да допълним, ей тук. Ей тук в капачката, трябва да допълним. Чакай сега, отивам да вземем. Отивам да вземем. Ама ние може да право да си поръчаме едно шише антифриз. Едно шише антифриз, примерно. Аксесуари. Няма да е на аксесуари това, нали? Предполагам на двигател ще антифриз. Антифриз, ещо антифриз. Тубичка антифриз. Тук за прозорци неща, аксесуари. Това окачване, цветове, няма да е това. Интериор, боди, брейкс. Ми тук не. Ама я да видим на всичките коли пак може да дойде. Еми не го намеря в каталога, ще изтърчим до безостацията да видим има ли фуит за двигател. Я да видим тук нещо, кой има празни кашори, башори. Трябва ми. Това какво е? Брейк фуит. Не ми трябва брейк фуит. Трябва ми за такова е. Това какво е? Вода. Да му турим вода, а? Я да сложа вода и ще ти да му стоим една вода, да с вода няма да стане. Место такова да му стоим вода. Йо, тук има някакви безплатни манджи. Това е добре. Яде сега, може ли да турим? Как се слага? Чай сега. А, е така. Е така малко водичка. Не може, изпих я. Ту! Не се изсрам. Няма изсрам. Йо, маркуче, не моля ли да става право с маркуча? Йо, с маркуча. Е, ми да. Скрито фрозен. Ай така малко, не моля да... Капни о маркуче! Фуит! Мичко! Голяв контрол, това за кое? Ай, какво стана? Даже можем да му измим на клиента. Не. Така така, то с маркуче ти ми трябва. Ами защо така бе? И аз къде мога да видя колко фуит има тук, колко такова бе? Я да им сега нищи да я взема вече. Не. Интересно, откъде ще намерим. Дай да се поразровим пак тук. Да намерим малко от всичките части. Еми мисля да запаля колата на клиента и да отида до магазина. Е там за части, че не ми се ходи пеш. Пак имаме колата, ама да се поразходи малко. Никога не го правите това на клиента, колата да карате, ама най-много да я пригреем. Майната му, палим, отиваме, тръгваме. Магазина за части. Чакай да тръпти бръчата. Магазина за части е там. Не ми се ходи пеш. Само да не бутурлясам, че тогава ще трябва да правя и такова. Ехе, тя път тръгна, отиде. Ето го магазина за части. Хем да я тестваме сега, клиента ако каже, що си ми карал колата и как няма да ка... Опс. Това не завърши добре. Май ще трябва да купуваме фар. Не, първият ми клиент потруши колата. Я да видим сега какво ще стане.
Той няма да забележи много много. Той няма да забележи, нали? Няма да забележи. Мамо! Фара отишъл! И леко калника. И ще умря. Дарим дали ще се скажа. Добър ден! Искам флуид за Engine Oil. Не! Не! Къде е антифриза, бе? Антифриз искаме, брачета. Антифриз, нормален антифриз. Антифризори. Я това ли? Не, пясък. За кой ми е пясък? Зима ли ще има такова? Ойде, бе, къде е този? Ей, как му чупех фара на момчето. Еми нищо, де. Той ще кажа, така беше. За какво да направим? Добре, ти, твой каталог какъв е? В улица тук търсих, брат, няма. Лоша работа. Кой е това? Бокс едно. Може да вземем и фолия за прозорците. Ти да видиш. Аз у нея варели, то да не е фуид, бе. Интересна работа. Добре, то няма ли свърши работа? Чай пак да му видим каталога, нещо различно дали има. Ей, каква била направих. И освен да я скипна тая поръчка и те така те. Yeah. Как му изчупих бабата и как спича така? Вот, скупай, че спас мас. Добре, дайте да видим няма ли такова боди. Не му чупихме фара, сега ще трябва да купуваме фар. Дали е по-евтино тук, бе? Дали е по-евтино от моя гараж? Дали е по-евтино от моя гараж? Трябва ми десен фар. Десен фар. Няма да му купуваме десен фар. Той ми да я връщаме. Дали ще ни вземе някаква репутация? Не знам. Обърках ми се направо. Направо стана миш-маш положението. Дай първа, бе. Та, ко прави на втора тая кола? Ой, леко. Леко, че... То в жапката, дали няма нещо за крадене? Няма. Трябваш да иди багажика. Иска да върти губи. Абе, това фуит къде ще е този такова антифриз? Чакай, чутири левия фар. Я да видим, сега ще ни каже ли нещо, че сме чупили фара? Сега ще проверя тия бидони тука, да не би варили ли? Гаси, бе. Да не би да... Тук да е фуидал в тия варили, аз не съм сигурен, сега ще ни... Дали може да наливаме? То, ко пише тука? Барел. Дай да видим който и се. Айде. Дай да отидем, да видим тука, моля да люсни малко. Не знам кой има в него, ама... Судо фуичи. Айде. Няма как да... Капачката му трябва махнем. Я да пробваме така. Пак с голямото околе трябва да са целя тук. Айде, айде, развържи го. Нище. Лошо. Кой е тук? Бокс. Ай, аз тук нямам ли фуид в това? Чакай малко. Сега ще направим измамата, чат. Сега ще изправим измамата. От тук ще стоим там, бе, на него. И да. Теши и то. Чай сега да махнем това капачката. Ето как капачката. А така. Махам я. Ето. Чакай, стани бе. Стани. Какво стана? Ще изтече цялото. Абе, бобче. Ще изтече целия. Ой, ето как капачката не сме махнали. Чакай. Ето бая си има обаче. Продължава да тече. Е така. Свърши. Ей, нищо не направихме. Фърляй се тук. Майната ти. Кот направихме. Първият клет няма да е доволен. Айде, издаваме поръчката. Издавам я, дай тук. Мале, missing parts. Ама, да. Не сме зарадили нищо. Айде, да таряба. Айде да таряба. 200 лева са въртехме. Ама, какво да направим? Останаме тук бонус. Бодос капачка. И малкото той направо си взе и стария резервуар. Па нищо. Дайте да вземе втората поръчка и там вече няма съд да ни първата кучета наяли. То обидон ще ми трябва, обаче да се вземе, си го приберем. Имам си стълбичка. Варил. Айде да идем сега втората. My battery is dead. Айде да идем нов акумулатор ще искам чето. 130 лева ще ни плати. То ще запали ли то изобщо? Я да им. Battery is dead, да. То се умрял. Я да ще дали ще запали, да мога да го вкараме вътре. И аз мога и тук вънка да го сменяваме. Тук поне няма какво да объркаме. Я да ще запалим това. Ще запалим. Друг път ще запали. Няма батерия издет. Тук вънка ще такова.
Вънка ще разработирам. Айде, да тази батерия сега. Чай, вземем ключовите. Да вземем ключовите вънка, да не ги загубим. Така, къде ми е ключа? Но яка игра, кефилева. Е, викам, някой ми открадна ключа. Кефилева играта, пишете ми в коментарите да знам. Защото аз винаги се вълнувам от това. Ай така. Така, махаме клемите. Штринг, пускаме го. Дърпаме акумулатора. Той точно е стандартен, нали? Той е стандартен акумулатор. Я да видим тук колко струва. Само че той какво е? Батери. What? Батери. Той ще трябва да е на аксесуари, сигурно. На батери. Ето я батери. 79,35. Я да отидем в среща в бензостанцията да видим колко струва. Защото кой по-ефтено, от него ще пазари момчето. 100% тук ля, колко е той сега? 69. Ооо! Yes, sir! Айде! Взехме се акумулаторчето долу да е също, само да стане. Да сме взели за турбодизел инжекцион. Турбоелектрон. Добре. Тук скатахме някой лев от бензостанцията по-ефтено. Оп! Кът ново пасна. Дай да сложим сега ключа. Чакай, стой. Така. Трябва така. Трябва така. Клемите. Клемите къде са? Къде са бълчетата? Оп! Оп! Така. Я да пробваме сега дали ще запали нашата бангия. Нашата бангия да запали, да тръгне, да отиде. А! Я дай. Върти, бе! Върти, ток има, виж какво прави! Бе, че това звук вади, добре. И ми мисля, че тук се справихме много добре. Хеле бе, Тардо Лотсън, я да им ще вземем ли някой лев? А, джаба вече, някой лев да вземем. Еми да, айде, стои трана и следа. Първата ни поръчка в играта, ура! Дайте този чупен акумулатор, ако го върнем тук парички, няма да наре това. Я, боц. Опа, айде, рециклирахме акумулаторчето. Всичко точно, то с маркуч, не може да се го преберем тук. Той е то, лайф е маркучето. Лайф е маркучето с маркуч. Ей, гарте маркуча. Ей, как маят за първата доставка? Трябва да намерим къде е. Трябва да намерим къде е това. Къде е? Аджаба. Антифриза. Да вземем ли още една да видим какво е ба сега. Добър ден, мистър Джакпот ли е в сервиза? Мистър Джакпот е в сервиза. Ми няма, трябва да се смени. Резервуара. Айде, дай да сменим този резервуар. Тека джоб, 220 лева, ще вземем долара. Партиз демидж. Това са още лесните ремонти. Ихи, Мерсиес комби. Комби е, комби. Комби, Мерсиес комби. Чакай, чакай малко. И трябва да видим къде му е резервуара на той комби. Ай, старата работа, брат. Старата, хубавата, лачената кола. Гей, километража, копре. Чакай малко, седнем. Къде му и това? Къде му и ключа? Да, добре, запали. Няма да го тикаме. Кършата трябва да му е тук долу. Той автомат. Автомат ги ми. Дай, дай, сега. Оп, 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 оп. Той, блин, стои на... Изгасна, бе. Стой! Не искам, не искам да потруша някой част, като да стане като с първата кола. Ама аз крика трябваше да оправя той подемника, защото сега го тъпча. Стоп. Айде сега. Айде, айде. Ръчната да му дърптим. Да не вземе да тръгне. А, така. Ой, вратата отрасках. Няма и нищо. Айде, бе, слез. Тъй, къде му е той? Резервуара, къде? С горилото на той мчеве. Тука няма да е, вероятно ще е под седалката. Защото те на колите са тук под тази седалка, резервуар тема. Искаме да видя под тук. Добре, дайте да го дигнем. Да видим той къде ще е. Само че тук положението да не вземе да падне. Е така хубаво да, да я наместим. Оп! Че тук скъпата работа. Скъпата работа е тук. Я малко от тази страна малко да понаместим. И тук подемничето. Тук оп, трак. А така, затвори. Затвори пено от тази врата без да блъскаш. Я да дигнем да видим долу кой е положението. Само ни падай, молеца, ни падай. Не падай, че едва се държиш. Добре, къде му е резервуара за гориво? Оп, ето го. Ето го, под багажника. И да, така и си помислих. Еми, почваме го, почваме го, няма как. Почваме го. Майсторе, майсторе, сипи тук, майсторе. Оп, е, аз няма мога, стигна сега до тези гайки, бе. Оп, стигам ги. Не, бе. Ай сега. Така. На 4 се държат, на 4 бота. Еми, мисля, че вече ще е наред.
Чай да си го оставя тук, да не го загубя този ключ. Ще фалирам, ако го загубя. Я? Къде, къде е резервачето? Ой, той е паднал, момчето. Ей, той е в багажника се показал. Дай да го взем. Оп, айде. Така. Резервар. Той е резервара ли е? На резервар ме мязама. Много малко резервуарчето е. Къв модел е? Къв модел този резервар? Газ танк. 80 литра. Волф. Вагон. Добре. Волф. Интересно как са кръстили Мерсеса. Волф. 80 литра. Чай да му заредим парт. Така. На аксесуари ли ще ето? И няма да е на енджин. Сигурно ще. Или на боди. Не знам, сега ще... Тук гледайте какво става. Раздатки, мраздатки. Глави. Вериги. Такова ще сменяме като за добре име вече, като не дават такива поръчки. Ма за сега не дават елементарните още, защото ние сме си, иновация още. Турбо, мурбо. Мале, мале. Съединители, бутала, сегменти. Ама не виждам резервуар. Я на боди. На боди, на боди. На боди резервуар. Ето го бе! 135 долара еско. Айде! Купуваме един нов. Трябваше да видя бензостанцията, ма едва ли ще имаме за вагон резервуар. Ето да го шибнем направо тук. Той сега е гориво няма да има, дали? Сега е гориво няма да има. Айде, да отиваме да завиваме. Да отиваме да завиваме бълченцата. Ох, милите ми те. Так, так. Той сега може да няма гориво да запаля. Ще има гориво само в тръбите. Мале, почвам да огладнявам. Трябва да си купя нещо от бензостанцията. Дали ма е го убил? Че първата поръчка е такова хме. Пазихме деца вика. Оп! Айде сега дали ще запаля дъртия мерджан. Дъртия мерсиес. Влизаме вътре. Като, като тако, като войвода. Настаряваме се. Затваряме вратата. Палим. Палим мадръжки! Бензин няма! Бензин няма! Гориво няма! Къде му и капачката на това? Къде му и капачката? Тук е. Та страда имам туба някаква, нали? Те на различни горива ли са? Яде. Аз тук някъде трябва да имам туба, да надалям нещо в нея. Това е отделен на въпрос. Къде е? Или съм си мислил, че имам туба? Яде, то варил. Няма ли тук малко навчоис? Малко нелегално. Навчоис? Не. Той как се отваря, бе, човек? Как се отваря това? Той ще е празно това. Ще му купя малко бензин. Но му купя малко... Ма не бе, трябва да имам туба някъде имах тубичка. Или просто съм си... Кой е това? Това масло, помпа. Това е... Да. А не, това е... Това е това си това. Това е заварене. Еми няма. Отивам да купя една туба с гориво малко, да му капна колк, да запали, да му издам колата, взема парата да я прибере. Айде, дойдете, не мерси, чао да има. Еми няма да излезем на плюс в този епизод, ама ако да направим. Добре, туба 25 лева. Айде. Тя ще ми е нужна между другото. Защото в нея... Тя сега празна ли? Има ли нещо в нея? Някой моля ми кай. Има ли? И как се отваря това? Как се отваря тази туба? Не бе. Как се отваря това бе? Ще да пробваме да нали... Тоя пистолет дали не е Wi-Fi? Те да не са две различни горива. 8-7, 8-7. Едно и също е. Я. Разлеп по земята. Добре бе, това трябва някак си да мога да го отворя бе. А, ето е, отворя го. Я. Има ли нещо в него? Това е много странна работа, брат. Айде бе, застани малко. Застани малко като хората. Гей, как? А, браво, не мога да бъде. Да, да каптим. Чай се, зареждам ли вътре? Как се зарежда вътре в тубата? А, филинг. А, така, филинг. Добре, филинг. Колко още? Паричките ми отиват. Колко сметка да въртях, бе? Тя прилива май вече. Да. 40 лева! Майко, парите ми взехте. Сега как да го затворя това? Няма да го затварям. Направо ще отидем, така че дали е малко в резервуара, другото ще има за другите клиенти, защото то много пари, много нещо. Я. Аре, бъд кой има тук чилище? Добре, има, има горил. Оп, оп, оп. Пълня. Ама дали пълня тук? А, филинг. Айде! А, така.
Добре, добре, добре. Ай, стел толкова. Тя свърши. То свърши бензина. Пускай го така. Има ли нещо в него? Нищо никой не ти казва, брат. Кобой. Дай. Дай тази капачка да бе... Оп, плюс. Е, сега вече, ако не запаля, пана. Чай да се намъкнем тук вътре. Ей. Чакай да махнем тези подпори. Айде, да сме професионалисти. Да сме професионалисти в нашата работа. Мамо, мамо. Две неща ми дадаха да направим. Аз се огелпих, ама нищо. Стана работата. Стана. Чакай, не блъска вратата, бе. Застани тук, мирно. Затвори той. Що така гледам кът? Батко, помощ! Не виждам. А, а. Дай да се наместим, да им сега дъртото не запали. Чакай, свободна ми дай. А, запали. Бързо. Ко? Защо така държиш на стартера? Не може да избутам до бензостанцията. Няма никой гасни. А, не е добре работата. Добре. Ще иска бензин това. Не моля някак се да бутам. А, тръгна, тръгна. Не, вратата! Вратата! Вратата затвори, бе! А, саре! А, така. Ай, е! Някой да може да помогне малко. Ой, оград от това. Дай да даме малко вода. Чакай. Айде, де. Бутте малко да сам не боля. Та врата мадрази. А, така затворя. Ай, сега ще мога. Оп, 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 оп. Стой, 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 стой. Добре, ще бутнем до тук, няма страшно. Дано да стигне Маркучо. Дано да стигне Маркучо. Я да махнем това. Добре, не знаеш, че така мога да работи. Той ще го приберем тук, да го изгубим. Чува не шкай пак. Липсват ми части от колата. Ти не на тъй срам. Дано да стигне Маркучо. Моля да стигне. Молята, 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 молята. Ей, не стига. Значи едно тук трябва да докарам. Това ще е интересно. Дай, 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 дай. Лекичко така. Оп, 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 оп. Камък ми трябва някой да подпре вуанчето. Така, само малко да навия надясно. Ча, не е тук, бе. Другата. Оп, дай. Ай, скок. Скок вътре. Така, навием вуана. Така, излизаме. Така. Пешо маневриста. Не на зарема. Не на зарема, моето обич. Напред. Напред, напред, напред. Ай, сега бутурляса е в бензостанцията. И да се приключва. Сега трябва да изправим малко кормилото. Да изправим малко кормилото. А, и то защо така прави това е? Помощ! Не, добре сме. Да, така. Сега пак излизаме. Не, бе, не, бе. Абе, стой, бе. Стой. А, аз мога и така да управлявам всъщност. Я от страда малко да бутим. Е, така. Да завия. Айде, не. Тай, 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 тай. Още малко. Трябваше да съм от друга страна. Стой. Не, няма да стане тъй. Много странно е, брат. Стига, бе. Нищо не виждам. Тъй. Чакай сега малко. И направо ще откачим. Какво правя долу на земята? Той няма да стигне вече. Стигни, гама, няма. Назаря малко трябва. Така, така, така. Така, ама тази трябва капачката от другата страна. Девек, трябва да съм от тази страна. Сега ще стане, бе. Сега ще стане, бе. Сега ще стане, бе. Как тя ма стане? Така, влизаме вътре. Много е странно управлението. Навиваме волана. Наляво. И излизаме. Бутаме малко. Клика, кляка. Айде сега до 9 мога да я бутам, сега не мога. Дай, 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 така. Сега пак влизаме. Навиваме вода надясно. Малко. Излизаме. Тя се тръгна сама. Добре. Така. Не! Ох, нищо не се щупи. Нищо не се щупи. Нищо не се щупи. Така да заре малко. Я дали също с то комбито голямо. Няма ли да стигне до тук? Я. Съвсем малко. Съвсем малко. Не задната. Абе, абата, аз докато се качаш, отидем. Добре. Е така.
Сега вече го оцелях, аз ви казвам. Сега вече ще бъдете млекичко. Така. Така. Ще завин. Ой, отива към стоба. Не. Не моля малко сега да го изправя. Без да седам вътре. Аз ще трябва да седим. Така, изправяме малко. Излизаме. Да спасим колата Мерседеса. Тай. Сега ще стигне. Гаранция Франция ви казвам. Малко. Тук сега ще трябва да завим малко. Така. Оп, е така. Да сколкото да вземеш завоя. Абе, не бе. Абе, май! Ще чупим нещо, ти казвам. Ще превъртим. Егати! Ей, сега ще засиля аз бензиностанцията, ще купя кибрид. И айде! Добре, байдата му. Отивам да заредя пак с тубата. Няма да стане тъй, да я тикам. Отивам с тубата, ще напълня догоре, ще изаредя бензин. Писа ми често и кап. Това има страшна логика тая игра. Фили, колко ще изаредим? Догоре да прилива. И колко сложих? 26, 30 литра, братко мой. 30 литра. 30 литра. Сега как да го? Сега зарежда ли изобщо? Айде бе. Пак кръса на всяка не го... О, Филик. Е, не! Моля те запали. Запали да я закарам до бензостанцията поре. Тегаво. Добре, бе, паля. Ей, майка ти! На стартер ще закарам, не ме тресува. На стартер. Така, добре. Сега слагаме ръгаме първа. Спри, бе. Е така. Ага. Стане работа. Тази карта е на стартер. Докато те му каталяса акумулатора. Така, изправяме вона. А, така. Това ми трябваше. Малко ръм да даде. Малко... Ан! Ага, така. Още една 50 сме стигнали. Ой, стига, че ми писна вече. Дай тази ръчна тук, дърпай. Гати горивото, аз 8 коли ще я да оправя. Айде, то нещастен пистолет, той. Как са пълни, бе, брат? Как са пълни, Филинг? Айде, Филинг. 100 000 долара дадах за гориво. Стига му толкова. Ей, че полен цялата с бензин ще запалим. 80 цента ли? Аз също май не налях. Дай да видим ламбите. Ламбите дали светят. Има ли сега? Е, какво виждам аз? Горивото къде е? Има над резервата, така че би трябвало да можем да я караме вече. А не дей да гасиш, бе. Аз не съм седнал да, на вона. Чай, че да свободна на ръчна. Защо така прави? Не държи обороти. Капачката не съм сложил, не съм затворил. Ще и капна още. Ще и капна още, пари бол. Ай, навлю го този пистолет вътре, бе. Добре, така трябва да са пълни сега. Дали ми нещо не съм стигнал резервара, ма сам ня. Дай да му сложим капачката. Тя къде отиде, милата? Отиде някъде, ама къде? Някъде е тук долу. Не знам къде е, чай с прибрат тубата.
че стане авария. Нека стои тук. Затваря тази врата. Защо тази кола не ще да върви? Нещо аз ли бъркам? Какво стана? Навис. Ай, не така е. Добре. Айде, тя на контакт. Е, ама гасни бе, човек. Защо гасни при положение, че има гориво на всичко? А, тръгва бе. Тръгва, ще я издавам. Ко да направя, че не работи? Айде поне да се отърва от тоя меркендес. Меркендес. Айде бате. Айде дай тук. Ай, най-сетне 220 долара взехме и пак сме на минус 110 долара. Аз бях мистер Джакпот, пишете кефилива играта, ако е така, ще продължаваме си позорите и с тежките ремонти, които не очакват. Ще я цъкаме и на петъчния стрим тая игра, така че елате на Facebook, долу е линка в коментарите, в пинната и коментар. Аз бях мистер Джакпот и до скоро. Чао! I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for